последния играч на двубоя, който направи няколко сериозни пропуски, но все пак това е дълга пауза, която те имаха. Длъжни сме да поискаме неговото мнение за неговата игра и за играта на целия отбор. Господин Стефанов, вие направихте няколко сериозни пропуска. Очевидно играта днес не ви спореше. Целият матч е един сериозен пропуск, ако обичаш мене. Питаме ви, да. Какво да го волим повече? Имате недоволство към вашата игра, към играта на отбора? Към моята ясно, то се видяме. Въобще като цялото. Ние сме... Един удари другия. Ще очакваме ли подобрение в играта на Бали меча? Имаме си капитан. И да си каже подобренията какви са. Нашите подобрения са едно, почнем да играем, да мога да почнем да дишаме малко нашия отбор. Че не е малко трудно дишането. Да разбирам с един най-главният ни играч, който преодоля някаква астма. Вие имахте, наистина сериозно контузен играч, който беше и хоспитализиран. Той не желая да говори пред нас. Вие имате ли да кажете някоя любопитна подробност за него? За него? Понеже акцентирате върху него. Не можа да говори, той му прилуша момчето. Целият мач му беше така. Въпреки че вкара 3 гола, което беше много хубаво. Така даде някаква надежда. Че дори с човек, който му е прилушал, може да ни вкара на 3 гола. Значи следващия път. Да разбирам, че заканата ви за следващия матч... Аз права закани всеки матч. За да върви спора. Иначе... Няма какво друго да ти кажа. Добре. Закани трябва да има. Между другото, трябва да пада. Последния път загубихте с 9-2 срещу същия отбор. Ето има подобрение, значи. 8-4 е добре. Тогава, както пожелах и на останалите, поздравяваме ви с подобрението и с загубата. Благодаря. Следващия път 7-5 и докато приключи турнира, мога да направя един равен и всичко е точно. Добре, на мен ми се пика и това беше интересно. Не се сере. Насрахте се.